С група от 22 футболисти футболен клуб Кюстендил стартира подготовка преди началото на вторият полусезон в първенството на Югозападната трета лига. Селекцията на треньорът Мартин Йорданов ще се готви изцяло в домашни условия. Две са новите попълнения, а отборът напускат 4 футболисти. Имаме достатъчно хубава база за подготовка, така че не търсиме други варианти. Ще тренираме тук. Имаме изкуствено игрище, имаме перфектна зала, имаме мощен стадион. Така че относно това сме обезпечени перфектно, което благодаря на общината. Относно новите момчета в отбора, Тони Стоичков, мисля, че всички го познаваме, и вратара Влади Иванов от Септември София. Тони Стоичков идва от Чавдар Турполе. Качваме две момчета от юношите за първи път в мъжкия отбор, Георги Григоров и Мирослав Александров. Продължаваме по нашата линия да вкарваме в всеки полусезон млади момчета от школата, да им дадем път. И от тук натам зависи единствено от тях. Напускащи футболисти има ли? Има напускащи. Тук е целта да благодаря на Евгений Звимбюлев, който се разделяме. Той даде много за нашия клуб. Всички сме му благодарни за това, което е направил през годините. Другите две момчета са Крис Вълчинов и Божидар Христов, които по взаимно съгласие се разделяме и ще търсят нови отбори. Вратар Александър Михайлов остава ли в отбора? Александър Михайлов не, за него казахме, че миналия път. Присъедини се към ЦСКА 48, което също е крачка напред в неговата кариера. Ние сме му благодарни за това, което е даде на нашия отбор. Дано и той е благодарен това, да сме направили ние за него. Ще продължите да търсите нови футболисти предвид толкова напускащи? Не на всяка цена. Ще дадем път на момчета от школата, която не е главната цел. Ако изпаднат едно-две качествени попълнения, няма да откажем, но не на всяка цена. Имаме достатъчно добри момчета, които вече се наложиха в отбора от града, от школата, така че това е главната ни цел. Кюстендилци ще изиграят 4 контроли през подготовката, за които имат уточнени дати и съперници. Целта пред треньорските екип е футболен клуб Кюстендил да бъде сред водещите отбори в първенството и да подобри представянето си от първият полусезон. Всичко зависи от времето тук, много относително как ще се развият нещата. Остават контролите с втория отбор на Славия, с Септември Симитли, с Ботев Ихтиман и Пирин Разлог с сигурни контроли. Търсим още една евентуално, но пак ви казвам, не на всяка цена. Относно представянето на отбора през първия полусезон, казахте, че сте доволни от играта, но не от резултатите. Какво трябва да се промени, за да бъдете доволни от резултатите през втория полусезон? Главното, което ни обягва през първия сезон, беше може би и късмета. Значи, надиграхме почти всички отбори, които срещнахме. Единствено слаб мач ни беше в Бистрица, който го загубихме закономерно. Другите беха просто под на къде изпуснати дуспи, къде невероятни пропуски, къде съдийски грешки и се натрупа много негативни резултати, които ще гледаме да коригираме в втория сезон. В тази връзка смятате ли да промените нещо в играта, което да ви носи повече точки за сметка на атрактивния атакуващ футбол? Не. Значи ние изповядваме този футбол вече 5-та година, няма да променим нищо, ще продължим да играем атакуващ, ще продължим да радваме хората, които видят на терена, защото мисля, че са доволни от всеки един матч, който са дошли да наблюдават. Пак да кажа, ние сме истинен отбор, който победи категорично Миньор Перник, които са лидери. Дунав Русе ги надиграхме тотално тук за купата, малък шанс при Дуспите пак. Доволен съм, пак ви казвам, единствено не отбягват малко резултатите, но при тази младост в отбора, при тия неопитност, това са нормални грешки. След края на първият полусезон кюстендилци вземат 8-о място в класирането. Първенството се подновява на 17 февруари, като в първият пролетен кръг футболен клуб Кюстендил гостува на Балкан Ботевград.